който ще видите, ни трябва една дума от вас. Една дума, която е различна от храна. Защото много често храна се дава, това да е нещо различно от храна. Една дума ни трябва. Любов и леген чух. Да, любов и леген, така че ще вземем и двете думи. Аз вече ще играете по думата любовен леген. И така, Тони, може ли едно затруднение само? Най-ясното. Добре, момент. И начало. Ние сме джакузи. Обичам да се топкат в мене. И болончета ми ти, каделичка. Всякакви секрети има в мен. Много секрети. Любовни секрети. Първичен бульон съм. Ако вземат проба от мен, ще открият нови вещества. Любовни вещества. В мен влизат всякакви хора. Жити и обикновени. Силно. Но ние сме щастливи, че те влизат в нас. Влизат и излизат. Влизат и излизат. Ето някой се опитва да влезе. Ето го! Стой! Не. Ти вече си част от нас. Добре, си. Ето и сега се успокоява. И ние продължаваме. Усети любовта. Така е добре, нали? Това е любовта. Отпусни се. Усетих любовта. Усети любовта така в нашото джакузи. Но съм сама. Отивам да търся любовта. Къде? Къде е моята любов? Няма Къде? любовта. И той е сам. Любов, къде си? Ще трябва да я усети. Къде съм? Къде сме? Къде е Професор. Къде е Къде любовта? сме? Къде е любовта? Любовта къде? Къде? Навсякъде около нас. Къде е любовта? Тя ни движи. Ето я. Усещане на любовта. Да, мисля, че е там. Там? Ето я. Идва. Може би там? Да, и там. Приближава Ето се. я, идва лекичко насам, да. Ела към нас. Ела към нас. Ела, не се страхувай. Не се стеснявай. Обичаме. Да се обичаме. Най-хубаво е, когато обичаш себе си.